празничните дни доброволци полагат грижи кучетата в клиника Връбница да бъдат извеждани, хранени, а клетките им почистени. Те искат да могат да правят това и в работни дни, а заради статута на клиниката повечето от тях не получават достъп до животните. Клиниката се използва като приют, не като клиника, за да се кастрират и да се върнат по местообитание животните. Те се кастрират и живеят, намекам живеят, с месеци, дори с години тук след кастрацията. Две кучета се избиха. И съответно аз, ако не бях тук, от едно от кучета под дясното краче, под мишницата, се почна да тече струйно кръв. Ветеринара не беше тук с мен. Аз влезах доброволката да ги разтърва, да го хвана кучето и да го закарам той да го зашие. Металните решетки са се изпокъсали железата и кучетата се нараняват всекидневно. Според посещавалите клиниката има кучета, които са обект на досъдебни производства, за които не се предприемат грижи. С дни стоят без храна и така нататък. Общо взето един път отговора беше, че трябва собственика на кучето да идва да го храни. Специално това куче, което е отзад, доколкото знаем, собственика дори не е от София. От Столичната община отговориха, че е необходимо да се извърши ремонт на стационара, а до тогава доброволците ще бъдат допускани в помещенията не само в празничните дни. Ние поемаме ангажимент като администрация, че ще им осигурим и ежедневен достъп в рамките на работната седмица. В момента се прави финансов разчет колко би струвал и най-бързият и изгоден и икономичен начин, за да се направи ремонт. През годините многократно са изпращани сигнали до Агенцията по безопасност на храните и са правени проверки, но без успех, допреди седмици, когато институцията отново посещава клиниката. Има доста сериозни забележки, както по отношение на хигиената, така и по отношение на водене на документацията, така и редица други забележки. Трябва да получим официално предписание от тях, което все още не е дошло, или официален акт за извършено административно нарушение и да бъдем глобени. А докато се предприемат нови мерки, заради помощта на доброволците, само през празничните дни 10 кучета от клиниката са намерили нов дом, а скоро още 8 предстои да прегърнат новите си стопани. За новините ОНР, Йоана Георгиева.